Лакул Варлам се намира между Русе и Букурещ, място, което през последните години се превърна в една от най-обсъжданите дестинации за трофеен шаран на Балканите. Водоемът е разделен на две езера – езеро А с площ 7 хектара и езеро Б с площ 25 хектара. Двете са разделени от път, но под водата остават свързани помежду си. В този филм ще се потопим изцяло в риболова на езеро А. Тук всичко е направено с мисъл за сериозния шаранджия. Секторите са от А1 до А11, но управата допуска максимум 7 заети сектора едновременно. Причината е проста – повече пространство, повече спокойствие и далеч по-качествен риболов. Езерото е старо кариерно с дълбочини от едва половин метър до над 3 метра. Под водата релефът е изключително разнообразен. Полета от чакъл и пясък се редуват с тежки тинести участъци. Именно тази комбинация прави намирането на активните риби истинско предизвикателство. През последните години езерото премина през труден период. Популацията на миди почти изчезна, а естествената храна рязко намаля поради липсата на вода. Но природата започва да си връща баланса. След обилните валежи и навлизането на свежа вода, дъното отново оживява. Мидите и ръкообразните се завръщат, а това винаги означава само едно. Големите шарани стават още по-силни и още по-трудни за улавяне. Освен шаран, тук живеят бяла риба, щука, костур, лин, каракуда, червеноперка и бял амур. Но истинският владетел на тези води е шаранът. Точният брой на трофейните риби тепърва ще става ясен, защото най-големите екземпляри вече се чипират и проследяват. Това превръща езерото в място, където всяка голяма риба има история. Около брега всичко изглежда почти нереално. Дървета, папур и тишина, която те кара да забравиш, че си само на няколко минути от големия град. Мястото прилича повече на парк, отколкото на типичен шаранджийски водоем. Всеки сектор е отлично подготвен, чакалирани позиции, стабилни места за палатки и перфектен дренаж при дъжд. Дори при сериозни валежи, тук няма кал, няма локви и няма хаос. Всички сектори са разположени на един бряг във формата на полукръг. Това прави езерото перфектно за блок-букинг. Цялата компания е на едно място, комуникацията е постоянна, а обменът на информация често прави разликата между капото и рибата на живота. На брега има 3 електрически хъба, но ако идвате подготвени, задължително носете удължител или кабелна макара от поне от 25 до 30 метра, за да захраните лагера си без проблем. Тук дори визията на биваците има значение. Допускат се основно зелени, черни и камуфлажни цветове, за да се запази естествената атмосфера около водата. И не на последно място, езеро А не е лесна вода. Нивото му е умерено към трудно. Това не е място, където рибите се подаряват. Тук всяка грешка се наказва. Но точно това прави успехът толкова ценен. А някъде там, под повърхността, плува и абсолютният рекорд на комплекса. Шаран с тегло 33,7 кг, уловен от Ахмед Ахмедов през май 2025 година. Риба, която доказва само едно. Във водите на Лакул Варлам живеят истински чудовища. Здравейте на всички! Здравейте си от мен! Аз съм Ахмед Ахмедов. Тук сме седнали с колегата Христо Димитров да обсъдим какво се случва в езерото Варлам. Застъпили сме неделя, днеска сме сряда. Като разположение на сектори сме на втори сектор Наско с Стелко, на четвърти сектор е Юнай, ни го познавате, той дойде специално за този риболов от Германия. На шести сектор съм аз, на седми е Ицо с баща си, на осми Синан, на девети Мартин. Неделя застъпихме, имахме информация от предишните колеги какво се случва в водоема и бяхме готови да приложим и нашата стратегия, която... За сега беше успешно. Да, за сега беше успешна. Като равносметка от неделя до сега, днеска сме сряда, успяхме да запишем 6 риби над 20 кг, 3 от които бяха без чип.
Най-голяма риба за сега я изкара Христо. Да. Здравейте от мен. Както каза колегата, тече нашия блок букинг. Обясни кой на кой сектор е. В момента ние се намираме с баща ми на 7-ми сектор. За сега ние там имаме само 4 риби, 2 20 плюс, по-конкретно сме 24 800 и една 25 600. Две под 20 кг. На другите сектори Ахмед също има две. Аз успях да запиша 3 риби над 20 кг. Най-голяма беше 23 плюс, другата беше пак 23 и 21,5. Също така имах риби между 10 и 19 кг. Общ брой изкарани риби на 6 сектор за момента е 9. Като пропусна и първата риба на сезона. Да, стартирахме с един много хубав 22 кг амур. 2 кг амур, но за съжаление ние бяхме с сито вътре в водата и Се наложи моят баща да влезе на помощ. да, за това сме тук и сме направили блок букинг, да си помагаме, да си обменяме информация, която е от полза за всеки. Всеки път ползва нещо ново, нещо нестандартно за водоема, защото не е толкова лесен водоем. Баластиера е, самия релеф на водоема е доста разнообразен и затова изисква по-дълъг период за риболов. С 1-2 дена почти няма да придобиете никаква представа за водоема. Да си кажем направо, с къс двудневен риболов не може да се ориентираш изобщо в обстоятелствата, как се случват нещата. Точно. Ами, мисля да приключваме с тази за сега. След няколко дена пак може да седнем да обобщим какво се случва. От сряда до събота какво сме направили. Информацията от неделя до сряда я имаме, след това от сряда до събота. Здраве! На здраве! И мисля, че е време да започнем работа. Точно така. Захранването и подхранването на точките е в основата на всеки успешен риболов на трофейни шарани. Именно там започва всичко, много преди първото замятане. Богатата популация от мирни риби в езерото ни принуди да подходим максимално селективно. В подобни условия, използването на семена и царевица почти винаги води до непрестанни атаки от дребни риби и амури. Разбира се, всичко зависи от сезона. А в този момент очаквахме точно това – висока активност на по-дребните риби и тревопасните гиганти. Затова изградихме стратегия, базирана изцяло на бойли и пелети. Същият подход използваха и останалите успешни сектори около езерото. И въпреки селективната храна, екшенът не закъсня. Последва амур над 22 кг, няколко едри червеноперки и дори 2 штуки в диапазона от 2 до 3 кг. Повече от неочакван бонус по време на шаранджийската сесия. Изборът на правилното място за ловене е също толкова важен, колкото и самата стръв. Много често участъците от чакъл, пясък или преходните зони между твърдо дъно и тиня дават най-добрите резултати. Но понякога именно меката тиня крие истинските гиганти. За да открием правилното дъно, използваме продинг стик или сонар. А когато намерим обещаваща зона, маркираме точките с полмаркер, поставен 1,2 м зад самото петно за хранене. Така, всеки монтаж попада с хирургическа точност точно там, където трябва. Стратегията ни за презамятане е на всеки 12 часа. Това дава достатъчно време на големите и предпазливи шерани спокойно да навлязат в зоната и да започнат да се хранят уверено. За стръв използваме хукбейтс, поп-ъпи и лафтърс с издръжливост минимум 24 часа. Опитът ни е показал, че рибите в езеро А
реагират най-добре на монтаж снежен човек или на единичен лафтърс. При пускането на монтажа във водата е изключително важно да поддържаме прав курс към брега. Така избягваме образуването на корем по влакното и запазваме максимален контрол върху линията. Също толкова важно е влакното да не бъде прекалено опънато при макарата. Ако е твърде стегнато, съществува реален риск монтажа да се измести от точката, а понякога точно 1 метър е разликата между празна нощ и рибата на живота. Здравейте на всички! Днес сме на едноседмичен риболов в Варлам. Неделя застъпихме, днеска сме сряда. Преценихме, че трябва да покажем монтажа, който ползваме. Кой монтаж е най-подходящ по това време за езерото Варлам. Искам да направя едно монтажче, да предоставя информация, защото се предоставя и доста невярна информация за Варлам. И мисля, че това ще е от полза за следващите рибари, които ще посетят езерото. Куката, която я ползвам на Гарнер, 6 номер. Най-много успехи имахме комбинация Армагедон 20 с поп-ъп. Рибата беше активна, хранеше се активно, но от днес времето се променя. Ще променим малко стратегията, защото по всички сектори намаля активността на риболова. За Варлам ползвам най-простия монтаж и винаги ми е давал доста добри резултати. И затова мисля да покажа на всички какво се ползва и коя е правилната техника за тук. Също така мога да споделя информацията. Днеска сме сряда. Имаме записани 2, 3, 5, 6 риби, които са с тегло на 20 кг, 3 от които бяха без чип. От тази година почнаха да поставят чипове на риби с тегло над 19 кг, за да могат да следят как рибите се развиват с времето. Най-голяма изкарана риба беше 25,400. Следващата риба е 24,900 от колегата Христо Димитров, който е доста успешен и добър рибар. Познава много добре водоема също. Така. Монтажа, който ще ползвам за тази вечер, е лафтърсче, защото, както казах преди малко, активността на рибата е доста слаба. Очаква се утре цял ден да вали и ще променим малко техниката и стратегиите.
Това е крайният монтаж, много прост, който ми дава най-добри резултати на върла. Ела да вадиш! Често при ваденето на големи риби се налага влизане с лодка. Причините за това са няколко. Трофейните екземпляри притежават огромна сила, а в комбинация с релефа на дъното и продължителната борба, рискът от загуба на рибата става изключително голям. В момента, в който вдигнем въдицата и усетим тежестта на наистина сериозна риба, най-разумното решение често е едно – лодката влиза във водата. Оборудването, което винаги трябва да бъде под ръка, е кепът и слингът. За максимална бързина е добре те предварително да са подготвени и поставени в лодката. Разбира се, когато имате достатъчно опит и реагирате уверено под напрежение,
това не винаги е задължително. Истината е, че ситуацията във водата няма нищо общо с тази на брега. Там всичко се случва много по-интензивно. Изискват се отлично боравене с лодката, бързи реакции, добра маневреност и постоянна ориентация спрямо останалите въдици и препятствията във водата. А самото уморяване на рибата от лодка – това е съвсем различно изживяване. Адреналинът е друг. Контактът с рибата е по-директен. Всяко движение се усеща в ръцете ти. И повярвайте, струва си да бъде изживяно.
Грижата за рибите обаче винаги остава на първо място. След кепчосването е необходимо внимателно да освободим кепа от дръжката и да прехвърлим рибата в слинга. След като затворим циповете, закачаме слинга за лодката и бавно поемаме към брега. Излизането трябва да става спокойно и контролирано, като внимаваме слингът да не се закачи в клони, въжета или други препятствия. Защото уважението към рибата не приключва с улова. То личи във всяко действие след него. Silence on the water. The mist is breathing. Something moves below. Something ancient. Something massive. This is not fishing. This is hunting legends. The bottom hides secrets few understand. Old carp, wise as kind itself. They don't feed on anything. They choose. Cranking baits drops into darkness. Not just bait, it's a signal. Nutrition that speaks to instinct. A language only giants know. Hours pass, once and silence gets heavier. But beneath the surface, something is changing. The Kraken awakens. The depths come alive. This is not for everyone. Only the strong survive. One fish, one chance. All across Europe's waters. Kraken bakes the legs. Only the true monsters. France, Italy. Wild waters, ancient carp that don't make mistakes. No room for noise, no rush here. Patience decides who wins. Imitation, life attraction. Bait that becomes part of the lake, not forcing, but building trust, not chasing, but holding giants. It's not luck. It's not numbers. It's understanding. And time! The Kraken awake! The depths come alive! This is not for everyone! Only the strong survive! One bite, one moment! A lifetime in seconds! Kraken baits doesn't chase numbers! It hunts only giants! The water closes. Silence returns. But you know, something still waits below.